Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Бомби! Сдърти коли! Сърч, Тейлгейтър, аз му чува се за Тейлгейтър. Чебурек, чебурек, чебурек. Има ли чебурек? Не твърде много, твърде голям избор. Аз ще взема майче бурека. Ладата! Твърде голям избор. Хора, правяме ли го с лада? Аз ще взема Винсент. Я взема Винсент. Чебурек. Чакай, Винсент такъв е. Ми е, изглежда най-спортен модел. Изглежда най-спортен! Ми да. 7 секунди. Аз няма да се доверя на това обаче. Взех лада. Аз взех хладичката. И аз взех хладичката. Айде! Руското! Но се стрим в тази порта. Брат, тази лада не завива, бе! Аз не успях да си сложа офроуд гуми обаче. За какво си и офроуд гуми на лада? Еми, ей така! За красотата! Колко бомби? 4! 4! Майко! Беги, беги, беги от тука! Аз бях бомба в самото начало. Офро. Кой ми е даде без да ме дупи? Абе не ме блъскай, бе! Къде е бомбата? Айде, бум! Зад мен! А до мен има бомба. Беги от тука, бе, лада! Добре! Ей, Тони гори, Тони гори! Тонката ще изгори, значи. Така, сред съм. Да, еми да мре, бе! Изба бомба. Чакай, не ме блъскайте към тоя! Добре. Ууу, той умря! Тука умряха 100 човека. Да. Ух! Не бе, брат. Карма, турбо, карма. Окей, аз съм сейф. Не! Добре, как успя да минете без да ме докосне? Някак ми запали колата, брат. Не бе, Кота, ти ще умреш, бе, брат. Колко, Джо? Изгасна колата. Ох! Бягай, Василе, бягай. Защо ме прецака така гадно? Бягай, Василе. Ей, двамата сме такива. Къде е тоя? Ще ти го върна тройно. Кой е? Как? Как ти бе? Беше с бомба, видяхте, мърша! О, Фро изгоря. Не, тук съм струнах. Василе. Айде, дърпай! Удри! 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 Айде! А бе върза ти, бе, тихо. Спечели в бутерите. Ай, петолното си спечелил, бе. Гледай отгоре! Аз тук играя за фън и някак такова. Ти да видиш. Спокойно, бе, сега ще ти го върна, ти какво си мислиш? Тос пък! А, то го малко подхлъзнах. Здрасти, крадец! Чао! Чао! Прекалено много бомби има около мене. Не! Мале за малко щях да падна. Измъкнах се. Айде бум. Как ми даде бомба? Не, това е нереално. Ох. Това е нереално. Предадок моя! С завъртане! Пати, внутри на 5 метра от мен и ми е предадок. Чакай! Ай той тук се телепортва. Той е Алекс Димитров, направо се чажна в мене. Що така трябва? Не. Като животно. Това колос, бягай! Хой! Къде е умрява труд? Не знам. Мене ме обърнаха! Не! Човек, къде си? Чакай. Брат, няма се чули пак ладата. Не бе, човек, аз... Мен внутри ме докосна от 5 метра. Как спечели лада, бе? Е, Васето. Аз не го разбрах. Аз съм бомба. Аз съм така? Тя го вие, Васил, да го прокал мен.
Не дей! Куцака жив ли е? Куцака жив ли е? Бомба, бомба, бомба. Тя има бомба. Добре. А бегай бе! Васе, бомбата идва, бомбата идва, бомбата. Няма да дойде! Аааа! Виде ли, види? Колко рунда е това? Yes. Убийте куцака, убийте куцака. Той трябва да умре. Смяташ, че можеш да си измъкнеш. Газ. Трубо. Здрасти, банчо, бро. Ооо, той се измъкна. Айде. Чорно, как това е реално, бе? Това беше доста забавно. Убийте куцака. Ти добре, че го измъкна. Браво, Василий. Тук, тук го върза ти заради дилея на бомбата. Да. Чао, Василий. Да. Мириш, мириш, каликьосваш се вече. Мириш. Добре, бързи, бързи. А, възвете и тук. Турбо, върте. Турбо, мурате. Не, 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 не искам. Василий, му бързо като последния момент. Тук на Василий, му бързо като последния момент. Няма той с по-хуба кола! А, да. Товар мръсна! Ма на теб, на теб, на теб ти върза в последния момент. Да! Да бе, тази седмица бях с бан, моля ти се. Майко мила. Ето ви кавардаш! Робин. Да, да! Самоубийство. Айде, аз съм с Робин. Ти си ненормален. Аз взех Urban. Ей, номера ми започва с 69, значи трябва да спечеля. Ако победа, не знам. Не. Не, брат. На една сесия имахме дропшот и спечели Робин. Да, но там не е толкова до скил. Повече късмет. Не, ти трябва да късмет. Навсякъде. Така... Да. Очакваше се всички да вземат тая кола. Има ужасен Demon Drag. Wild Brick-а мале, как бъгва вън и... Между другото, голфчето не е никак лошо тук. Да, голфчето е яко. Плъсках тебе. Грей! Добре бе, крадец! За малко ще я доцеля. Искам да видя син крадец как ще умре. Син крадец! Бара така, умря ли? Няма да ви си швъгала! Ръгъл ми от който взех завоя. За да отида на рампата не беше добър. Това ти е кармата. Заслужаваш. Аз. Комря! Гошо Чепа! И V-Boxing! Трима сме! Ава ти ми, приятели! Айде! Изглеждай! Аре, пак се пушна. Какво бе? А тя за какво ти помага? Бързия! Я бой! Я бой! Давай розово, не, губиш. Ай, бързия бе, бате. Не, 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 не. Буст, нямам буст. Стой зад него, стой зад него. Това се опитам да направя. Ой, такова прича на някаква мен с това. Падна ли? Айде! Айде! Пътувай! Добре, защо си пречат хората? Защото са хора! Сега той, защо те бутна? Не знам. Що ме бута тоя кмет, а? Да, друг. Куцак. Фро! Не, Фро! Много в грешна страна си. Ама и ти! Наляво, надясно, наляво, надясно! Брат, аз съм Костанурка, не мога да се обърна, някой да му обърне, някой да му обърне! Не, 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 не! Майко мила! Брат! Не знаеш как оцелях! Въи! Тука си бях прочел Панастаса, брат! Ох, майко!
Не. Видях живота си на лента. И ти умря. Пак ли бе? Камерата и това видях как се чорда. То добре, че не падна. Помож! Вцелях тук, кажете ми. Shadow Army. Да, Shadow Army. Чай, че ме сърби тук. Не, Коце! И ти малък! Черноморски б***! Разкарай се от мен! Идва този! Бей! Това се метна точно пък! Оттам! Бягайте оттам! Фъзи! Една минута и 15. Не бе! Толкова, кога мина времето бе? Турбо! Гарема, тук що те спасих. Този ме гони от 100 години. Как ми обясни ми как да го приема на сериозно? Турбо, на място където беше ти, точно там в момента изкочи един... Коце, спри бе! Добре, айде, няма боли. Ма дърпай! Ама дърпам, не ме блъскай! Искам да не шлирам. Спасихте. Добре. И го запърна. Спасихте бе, човек. Вярвай ми се. Я, дърпай. А! Убиец! Кръвопиец! А! Къде? Майко мило! Майко мило! Много са! Навсякъде са! Истината, това ми е най-хубаво. Да! Интересна истината, това ми е най-добрия мод за сега. Не! Не заслужавам да умра! 40 секунди! Лилей! Ще ми падна върху един там. Червена гад! Помощ! Беги, Турбо! Мали как се прецака! Те не го гонят, О, добре, Джипс. Така, 28 секунди. На тебе. В който ще умреш. Куцак, не натам, бе! Натам. Бегайте. Ето! Никак ми върза. Стой! Добре, тези ги излъгахме. Беги, Гошо! Айде! Yes! Добре! Изни... Айде! Добре! Браво! Вау! Днес имахме на 100% уникален късмет и се справихме много добре. Спечелихме бомбите, спечелихме кавардаш и оцеляхме на тагерите. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!